Какво се случи във Варна през изминалата седмица? Вие гледате обзорното предаване на телевизия Черноморе. Седмицата през обектива. Пилотно беше пусната новата автоматизирана билетна система в градския транспорт на Варна. За момента тя е само по линия номер 10. Поетапно ще бъдат включени останалите линии, които обслужват града. В помощ на гражданите са осигурени екипи, които помагат на пътниците при ползване на машините за билети. Те носят специални баджове и обясняват как става закупуването на билети и карти, както и валидирането им в автобусите. Цената на билетите остава 1 лев. За пилотната линия номер 10 машините предлагат два основни типа продукти – стандартните хартиени билети, които са еднократни, и преплатени карти с електронни билети, в които може да бъде заделена определена сума пари. В момента е пусната опция, когато ще закупите първа карта, минимум е 10 лева. Това ви се равнява на 10 билетчета, ако валидността е 90 дни. Ако тези 90 дни изтекат и вие все още не сте ги разходили, при следващото презареждане от 10 лева, те ви се добавят като стойност. Просто не се губят, но никой не ви ги изчерпва. С купен на спирка билет ще имаме право да ползваме няколко линии в рамките на 1 час, но това ще стане с приемането на новата транспортна схема на Варна. Очаква се това да стане в началото на 2018. Рестото е само в монети, а в машината може да се пускат суми до 5 лева. Когато се качим в автобуса, трябва задължително да валидираме закупените билети. Валидатора показва резултата от валидацията. В случая аз съм редовен пътник, но ето тук така ми е изтекло времето и вече не би следвало с този билет да продължавам да се движа. Устройствата, монтирани в автобусите, са същите като тези на спирките. Разликата е, че на тях можем само да си презареждаме картите и няма опция да се купуват нови. Закупеният билет в автобуса не се валидира. Освен на български, устройствата работят с английски, немски и руски език. След гласуване на транспортната схема ще заработи бързият автобусен коридор. Бирти коридора включва трасето от Владиславово обръщача до Бриз. Може би се сещате, правихме такава демонстрация. За около 40 минути се стига от единия край на града до другия край. Това най-вероятно ще се запази, като вече стане съпусни и съответната линия, обслужваща BRT коридора. Цялата система се следи денонощно от контролен център, който се намира в сградата на стоматологията. Операторите имат достъп до информация за всеки автобус, който е по улиците на града. Номер, име на шофьора, придвижване спрямо разписанието и всичко друго. На специални монитори се изписват и монетните наличности в машините за продажба на билети, както и оборотите във всеки един момент. По-високи заплати, по-добри условия на труд и увеличаване на щата поискаха на символичен протест надзиратели от Варненския затвор, следствения арест и съдебната охрана във Варна. Служителите настояват заплатите им да се увеличат с 20% и да се изравнят средствата за условията на труд в МВР с тези на служителите в затворите. Според заместник-председателя на управителния съвет на Синдикалната федерация на служителите на МВР Красимир Костов, исканията им са поставени преди 6 месеца, към момента преговорите дори не са започнали. Второто от исканията ни е спешни промени в закона за МВР и третото ни искане е подготовка и внасяне на изцяло нов закон за МВР, който в рамките на една година да бъде гласуван от Народното събрание. Какво предлагате в този нов закон? Този нов закон изцяло нова стратегия за една реформа в системата на Министерството, която реформа да бъде устойчива и да отговаря на изискванията на гражданите. Към протеста се присъединиха и служители от Шуменския арест. Просто искам да живеем нормално и за тези условия, които ние работим, да получаваме достойно заплащане. Все пак, ние работим с престъпници. Председателят на местната организация на Синдиката на служителите в затворите в България Николай Тонев пък уточни, че във Варна колегите му са около 80 души, а средното им възнаграждение – около 800 лева. По думите му, желаящи да работят като надзиратели почти няма и даде пример, че един новоназначен в сектора получава приблизително толкова, колкото е месечното възнаграждение за работа на един затворник. Протестиращите се заканиха, че ако исканията им не бъдат изпълнени, от 5 януари до година синдиката ще инициира ежедневни протести. Българските служители от МВР и затворите са получили подкрепата и на Европейския полицейски съюз, който до година ще провежда събитията си в България.
Областният управител на Варненска област Стоян Пасев организира среща с представители на Министерството на околната среда и водите, РИОСВ, Регионалната здравна инспекция на компанията Соди Девня и жители на село Чернево. Причина за срещата е изграденото депо за химически отпадъци, което според хората е опасно за здравето им. Опасно е за почвата, да. На 100% е опасно. Значи, малко съм се интересувал, доколкото знам аз, пепелта от въглища, ако се смеси с вода, окислява почвата. Значи, когато стане кисела почвата, аз с кого се занимавам? Аз съм земеделски производител, с кого се занимавам? Представителите на институциите опровергаха тревогите на недоволните и обясниха, че опасните отпадъци ще се събират на отделно място в затворени съдове и няма да се смесват с отпадъците в депото. Изпълнителната агенция охарактеризира, че облечената летяща пепел и сгорията, шлаката и дънната пепел са неопасни отпадъци, които ще бъдат складирани на самото депо. Депото ще протича така, че отначало там, където се складират, първо ще се събират неопасните отпадъци, след което върху тях започва рекултивация и по този начин ще бъдат намалени до минимум праховите частици. Тази пепел е от пепел от изгаряне на въглища, така каквито ви си горите в домовете. Тези въглища са антрацитни, лигнитни, такива, каквито и ви си купувате от пазара и си палите печките с тях. Следователно пепелта и шлаката, която е със същия происход. Това не се съхранява в депото. Има отделни площадки, съгласно закон за управление на отпадъци. Те временно се съхраняват и се предават на фирми, които имат право за и разрешителни за по-нататъчно третиране, изкупуване и третиране на тези отпадъци. Са предприети всички действия по отношение на това да бъдат опазени повърхностните и подземните води. Но освен това са изградени и 3 пиезометъра, т.е. чрез които ние можем да наблюдаваме състоянието на подземното водно тяло. Няма индикации, че водата ще бъде замърсена. Ние контролираме качеството на питейната вода, затова мога да ви гарантирам, че ще бъдете информирани, че ще се вземат мерки, всякакви, включително и ограничавани. Инвеститорът Спирос Номикос обясни, че компанията има 154 годишна история и няма да си позволи да опетни името й. Контрола, знаете ли кой е първия контрол? Ако те ни контролират, а ние правим нещо напълно погрешно, we will lose a lot. Ние ще изгубим много. We will lose the name Solvay. Ще изгубим името на Solvay. And it's not only the name in Bulgaria. И не само името на Solvay в България. It's 154 years in the world. Въпрос за 154 години, откакто съществува това предприятие. Okay. През август в село Чернево беше проведен референдум с искане за закриване на сметището, но резултатите от него бяха атакувани в съда от областния управител Стоян Пасев с мотива, че при евентуално решение за закриването му държавата ще понесе финансови загуби, тъй като със сигурност ще бъде съдена от дружеството. С военни почести и молебен за здраве и успешно плаване, от пункта за базиране във Варна отпътува минния ловец Цибър. Плавателният съд ще участва в традиционното учение с международно участие Нусред 17 на противоминните сили на флота на Турция. На 30 противоминни кораба, фрегати и самолети от Великобритания, Гърция, Италия и щабни офицери от военноморските сили на Румъния, Словения, Катар и Туркменистан се включват в учението, което ще се проведе в Егейско море. Тази година за първи път ще участват два български кораба, другият е Шквал. Сред участниците е и втората постоянна корабна противоминна група на НАТО, която е едно от формированията на НАТО с най-висока степен на готовност. Намира се постоянно на море и за нас ще бъде предизвикателство да работим съвместно с тях, да отработваме своите задачи, както и да се получим от техния опит и тяхната работа. Учението продължава до 5 декември и ще протече в две фази. Първата са тренировки и подготовка в базови условия в пристанище Ченак-Кале. Ще бъдат отработени различни сериали по борба за живот чрез оказване на помощ на ВРО кораб, медицински учения, комуникационни. Всички детайли за сериалите на море ще бъдат проиграни и проговорени на място. След това втората фаза на море ще се проведе от 28 до 1 декември, от 28 ноември до 1 декември.
и след това ще бъде се проведе разбора на учението. На борда на Цибър са 49 офицери, старшини и матроси. С моряците е и екип от щаба на военноморските сили, който ще проведе сертифициране на кораба. Ако то премине успешно, Цибър ще може да участва в операции и мисии на НАТО. Приветствия към командира на кораба, капитан 3-ти ранг Лъчезар Иванов и екипажа, както и пожелания за безаварийно плаване и успешно изпълнение на поставените задачи, отправи заместник началника на щаба на военноморските сили, капитан 1-ви ранг Венцеслав Димитров и командират на дивизион миночистачни кораби капитан 1-ви ранг Павлин Щерев. Община Варна проведе публично обсъждане на намеренията за изтеглянето на заем от над 36 милиона лева за два големи инфраструктурни проекта. Най-големият е изграждане на булевард Васил Левски в участъка от улица Подвис до улица Девня по плана на район Приморски, район Одесос и район Младост, който ще струва над 113 милиона лева. За него е осигурено финансиране от държавния бюджет от 80 милиона и 500 хиляди лева. Останалата част, както по-горе споменахме, до стойността на проекта следва да се осъществи с общинско финансиране, за което тук сме се събрали да изкажем намерението на община Варна за използване на дългово финансиране за осигуряване на тези средства в размер до 32 милиона 781 хиляди 749 лева, като финансиране от община Варна или съфинансиране. Парите, които трябва да осигури община Варна, са за проектиране, авторски надзор, строителен надзор, изграждане на участъци от проекта от улица Георги Пеачевич до улица Девня и мост на улица Прилеп. Разходи за отчуждителни процедури за придобиване на земя и сгради по проекта на 135 собственици. Средствата ще се осигурят чрез заем от финансова или кредитна институция. Другата голяма инфраструктурна инициатива е пробив на булевард Сливница в частта от булевард Ян Хуняди до булевард Атанас Москов в район Владислав Варненчик. Предназначението на проекта отново е модернизиране на инфраструктурата, за облекчаване на трафика, минимизиране на задръстванията посредством реализирането на този проект. По него ще е необходим още 3 милиона 246 хиляди лева заема. Проектът е на обща стойност до 7 милиона 746 хиляди лева. Държавният бюджет осигурява на Варна 4 милиона 500 хиляди лева. Средствата от кредита ще послужат за проектиране и изграждане на светофари, авторски надзор, строителен надзор, разходи за отчуждителни процедури за придобиване на земя и сгради. За изпълнението на двата проекта ще бъдат отсечени 90 дървета, но засадени над 720 нови. С 78 милиона лева се актуализира бюджета на община Варна за тази година. От 270 милиона и 700 хиляди лева достига 348 милиона и 700 хиляди лева, което е с близо 30% повече. Решението беше одобрено от съветниците от Постоянната комисия финанси и бюджет към Общинския съвет. Вследствие, както казах, на служебните промени в взаимоотношенията на общината с централния бюджет, министерствата и други получени субсидии и трансфери през годината, компенсирани промени по бюджета вследствие на приети решения от Общински съвет Варна през годината и заповеди на кмета на общината. Повишението е главно заради 85 милиона лева, които правителството отпусна за булевардите Левски и Сливница. За реализацията на инфраструктурни проекти ще бъде основната част от разходите на капиталовата програма на община Варна за годината. След промените тя възлиза на 111 милиона лева при първоначално заложени близо 29 милиона. За имуществените и други данъци от 79 милиона и 700 хиляди първоначален бюджет, актуализацията е 79 милиона 902 хиляди, неданъчните приходи от 69 милиона 671 хиляди, 53 милиона 250 хиляди. Завишение има при приходите от общински такси, а постъпленията от глоби ще са с близо 600 хиляди лева по-малко от заложените. Промените в приходната и разходната част на бюджета предстои да бъдат гласувани и от Общинския съвет. Съветниците одобриха още увеличаването на състава на три районни кметства – Приморски, Младост и Владислав Варненчик. В Приморски от 1 януари ще бъде назначен четвърти заместник кмет, който ще отговаря за квартал Виница.
За първите 6 месеца на годината в страната са регистрирани 366 пострадали от трафик на хора. От тях повечето са жени, близо 320, като непълнолетните момичета са 22. Най-често става въпрос за сексуална и трудова експлоатация. Това стана ясно на разширено заседание на местната комисия за борба с трафика на хора. Жертви на трафик са станали 73 бременни жени за продажба на бебето. Ние във Варна забелязваме в последните години все по-засилена тенденция във връзка с трафикирането на лица с сериозни психически проблеми, с умствена изостаналост, с физически недостатъци. Това е, предполагам, повечето от вас разбирате по причина, че това ви прави след това негодни свидетели, но тези пък същите хора имат нужда от много сериозна, дългосрочна медицинска подкрепа. Засилва се трафикът на хора от България към Швейцария и Норвегия. Крайна дестинация за експлоатация на наши сънародници често са и Гърция, Италия, Австрия, Белгия и Швеция. Има случаи, в които българи са експлоатирали чужденци. Набиране в съответната страна, обикновено родната страна на жертвата, с обещание много често за брак, за съвместен живот. След това привеждането и в България и експлоатирането. Имали сме случаи на граждани на Полша, Унгария, Чехия. Много често набирането на жертви става от институции и кризисни центрове. България е основно източник на жертви на трафик на хора и в по-малка степен транзитен пункт и крайна дестинация. 150 професионалисти от Варна са преминали обучение за идентификация и насочване на жертви на трафик на хора, стана ясно още на комисията. Силата на генетиката не е в лечението, а в профилактиката. Много от заболяванията не могат да бъдат радикално излекувани, но могат да бъдат управлявани и контролирани. Това каза професор Людмила Ангелова, която е ръководител на катедрата по медицинска генетика в Медицинския университет във Варна и началник на лабораторията по медицинска генетика в университетската болница. От тази гледна точка именно още Хипократ е казал, че превенцията е нещо по-добро от лечението. И точно в този аспект помагат генетичното консултиране, генетичният скрининг и пренаталната диагностика. Професор Ангелова представи новите методи за ранно откриване на генетични аномалии на плода. Според нея съвременната медицина вече дава нови възможности за ранно откриване на синдроми на Даун, на Патау и на Едуардс и някои от дефектите, свързани с половите хромозоми. Към момента най-разпространеният метод в България за масова генетична профилактика е биохимичният скрининг. Той обаче в повечето случаи е неточен. Пример за това даде Силвена Христова, майка и на 3-годишно дете с синдром на Даун. Тя разказа, че по време на бременността и са направени всички необходими ултразвукови изследвания, но въпреки ниския риск, който е показал биохимичния скрининг, Силвена ражда дете с генетична аномалия. Ние бяхме при едни от най-големите специалисти във Варна, които проследяват бременността и коментирахме с един от тях, че специално за синдрома на Даун, тъй като резултатите ми бяха по-ниски, отколкото с сина ми, тъй като имаме 6 годишен син, всъщност резултатите бяха 1:7000. Бяхме абсолютно спокойни и абсолютно уверени, че детето ни е добре, защото е изключително проследено, нереално даже за изключително много хора. От няколко години в България навлязоха така наречените неинвазивни тестове. За изследването е необходимо само венозна кръв на майката и не съществува риск от спонтанен аборт, какъвто макар и малък има при амниоцентезата и хорионбиопсията. Неинвазивните тестове стават за по-кратко време в ранна гестационна седмица, а при някои точността на анализа достига почти 100%. Проблемът е, че тези генетични тестове са скъпи и не се поемат за сега от здравната каса. Причината е, че резултатите се анализират в друга държава. Парите за подобни тестове се отпускат единствено в Швейцария и Германия. Във Варна има недостиг на технически кадри, отчитат от бюрото по труда в града. Сериозно е и търсенето на строителни работници за ремонтни дейности, поддръжка на автомобили, електрообзавеждане, инженери. На трудовия пазар постоянно се търсят и учители в детски градини и училища, както и в сферата на търговията. Междувременно бюрото по труда във Варна продължава да набира заявки от работодатели по схемата за младежка заетост. Там, знаете, вариантите са два за назначаване. Един е да се назначат млади хора до 29 години, които имат специалност, но нямат стаж по специалността.
с цел стажуване, в рамките на 6 месеца осигуряваме заплата и осигуровки на минималния осигурителен праг за длъжността. И другия вариант е за хора, които нямат някаква специалност, да бъдат наети от работодателя за обучение на работното място. Виктор Максимов и Милка Неняголова сега започват своя бизнес. Той в IT сектора, тя в сферата на услугите. Доскоро служители, сега вече работодатели, двамата са готови да поемат риска и трудностите всеки в своя бизнес. По принцип съм човек на предизвикателствата и приемам такива. Трудно е, но няма как. Трябва. С повече упорит остава. Намирането на квалифицирани кадри не е лека задача, смята Виктор Максимов. Той ще търси служители, които имат не само знания, но и желание за работа. Не е тайна, че заплатите в IT сектора са едни от най-високите в страната. Според младия мъж обаче, възнаграждението трябва да е обвързано с постигнатите резултати. Трябва да бъдат много амбицирани, които да им е интересно самата сфера и да искат да се учат постоянно не само на работното място, ами извън работно време, да им е просто интересно да бъдат амбицирани и все пак да имат някаква основа за гръба си. Европейският ден на заетостта е по инициатива на Европейските обществени служби по заетостта и традиционно се провежда във всички европейски страни. Целта е да се покажат националните приоритети в областта на заетостта и пазара на труда. С фотодокументална изложба откриха арт галерията в реновираното морско казино във Варна. Експозицията е посветена на историята на морската градина, градските бани и началото на туризма във Варна. Тя се реализира със съдействието на Държавния архив в града. Морското казино вече разполага с всички необходими документи за експлоатация. Очаква се целият комплекс да отвори врати през пролетта. Тогава ще започне културната програма на три сцени – в лятната градина, в червения салон и в синия салон. На който направихме следното подобрение. Таванът, който всички помнят, сега вече е със същата форма, но с акустична обработка, с специално поставени 10 различни съзвездия, консултирано от астрономи, с точно спазване на пропорциите, възстановен е и червения салон. Направихме едно малко преустройство в складовете, което позволи вместо тях да има възможност да се развие една арт-галерия, която вече е открита, сте свидетели на това. Също така една зона за бистро. Казиното ще има детски кът и занимални, където педагози ще развиват знанията и уменията на най-малките. Комплексът ще разполага и с винарна. Идеята на собствениците е да възстановят и кабаретните и вариететни програми. Подготвяме специална програма, в която да има възможности не само за обичайните сценични прояви, тъй като разполагаме с няколко сцени, а и надявам се и на вариететни и кабаретни програми, каквито са били в миналото на това място. Целта ни е да възстановим традицията и морското казино отново да се превърне в център на културен живот, каза още Пламен Танев. Деца и младежи от дневния център Свети Йоан Златоуст участваха в юбилейния концерт по случай 25 години от създаването на дневния център. Центърът е първият в страната, създаден през 1992 година. Първоначално с капацитет от 50 места, в последствие с 40. В момента социалната услуга ползва 23 деца и 17 младежи. За тях се грижат 17 специалисти. Това са хора, които въпреки недостойното заплащане са отдадени изцяло на професията си, каза директорът Мариана Христова. Екип от чудесни професионалисти и хора с големи сърца. Успяхме да покажем и на варненската общественост, че нашите момичета и момчета могат. И мисля, че сме направили голяма крачка за преодоляване на стигмата умствена изостаналост. В центъра се работи индивидуално и групово. За по-малките има обучителна и ограмотителна програма. Възпитание на социално приемливо поведение, докато с възрастните се работи с трудово-терапевтични подходи, както и спортно-организационни. Има здравна програма, клубова, родител, златоусче. В момента дневният център се нуждае от специализиран микробус. Няколко организации провеждат кампании за купуване на транспортното средство. И тази година фондация Дълфините се присъединяват към призива на центъра и с парите от традиционната си коледна кампания за продажба на картички ще дарят средства за микробуса. Празничните чествения за 25-та годишнина на дневния център за деца и младежи с увреждания ще завършат с дискусия, а сега на къде е през декември.
На нея родители ще поставят въпроси, свързани с реализацията на младежите, които са навършили 35 години. Всичко това се случи през изминалата седмица, тук, във Варна, а обектива на телевизия Черно море засне новините такива, каквито са.